23-ти на коя дата се пара? Тихо, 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 тихо. Моля те, не го... Ако ме уважаваш, не го вкараш в купе, моля те. Моля те. Моля те. Ти направи нещо ужасно на този стрим. Няма да те троля повече никога, обещавам ти. Моля те, не го прави, моля те. Съжалявам. Моля те, бе. Моля те, моля те, моля те. Айде, де, ще ти дам 1000 точки в... Не, няма ти ги дам, нямам, че трябва да ги събирам. Ще дам 5 точки в Garry's Mod, моля те. Айде бе, моля ти себе, човек, моля те. Мога си представя коментарите. Моля те, не го прави. Добре, представи си коментарите. То монстър е много тъп, бе. Бах ти, идиота, аутист. Добре, хора, хаштаг монстър е тъп. Да видя колко... Абе, абе, стига, бе. Хаштаг монстър е тъп. Ето го първият човек. Айде, чао. Не мога да изляза, за да ви затворя. Не, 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 не. Оставаш, чука, оставаш. Няма да остам, чао. Ще останеш. Няма да остана. Ще останеш. Не, няма. Ще кажа на трубата да ти макни работата, като бъкшиш. Рибар ще стана. Един прост рибар. Или... един прост таксиджия съм сега. Бъкшиш. А, Васе, нали сега разбрахме? Няма да го качваш това. Моля. Нали знаеш, че го качи? Знам, че ще го кача, ама се надявам да има малко мярка човека. Моля те, бе, човек, бе, айде да стига, да е... Не се случва на всеки и това е проблема. Това е най-интересното, че се случва само на теб. Моля те. Мале, помислих, че не записвам. Ето виж сега, как можеш да ми откажеш? Как се отваряше шопа? Аз ще знам утре да не гледам клипа и да не чита коментарите. Това няма как да ни го откажеш, чакай, чакай. Уоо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 оoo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 
малко. Крадеца нещо... Намет си ми прави май. А, не, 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 не. Сбъркал си нещо. Сако съм педо. Така, слагаш това в клип. О, Токсик ми даде 500 точки! И крадеца е педо! Не мога да повярвам, аз не знам тази карта обаче. Сега ще ви изпапка. Е някаква идея, къде си горе-долу? Ми, аз съм в някакви сини тунели. И в момента вървя като някаква мравчица. Всъщност, това е добро място. Здравей, момиче! Нека малко се пораздвижа. Ууу, това е готино място, между другото. Някой умря близо до мен, това ме притеснява. Аз съм на втория етаж. Ох, изкарах си акъла. Бате, какъв втори етаж? Тук са 200 етажа. Кое е втория, кое е първия? Той ще умре. Не, това мъченце е твърде бързо. Аз се блъснах за страхова като муха, мислейки си, че ще продължи на това. И сек, още някакъв ми даде 650 точки! Лов за тебе, бро! Аф, някакъв плюе по мен с 10 точки. Ужас. Педо! Стич! Ела, ела, ела. Не! Не, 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 стой далеч от мен! Няма да избягаш. Ще избягам. Така... Това ми прави забележка, като му пише на английски. What the... Опа, кой ще пае джемчета? Олеле... Свършва ми стамината вече обаче, това е малък проблем. Ела, така... ела, ела. Не, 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 не. О, човек, точно. Аааа! Добре, къде сте хора? Ами аз в момента съм при червените лилавите. Олеле! Педунчо, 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 бързо! Някакъв джъмп правя. Олеле, ето го! Отсреща май беше и другото педо, не знам. Не са двама. Тук стана много опасно. Това ме гони. Това така, педо има лиле, пинки! Бягай! Леле, накъде човек? Аз не знам на къде ходя буквално. Добре, аз тук мога ли да застана? Мога? Ама... тук май ще ме убие, не знам. Пинки, ето ме. Виж, е, тука. Ето го педото. Под нас е. Зад мен не си. Пинки, хайде. Бързо. Уу, тука някой е умрял. Качваме се нагоре. Педото е в сините тунели. Леле, даме, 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 веро ли? А, да, да. Ето аз съм тука. Мина покрай мене, не знам как ме видя. Така, ела насам, ела насам, ела насам. Дягаме на тук. Нагоре. Мисля, че тук. Първи път. Уау!
Какво е това място? Знаеш какво? Ние можем да се качим най-отгоре. Аз се качих най-отгоре, така. Там буквално се качваш на място, където е много лесно те хване. Така. Оу, да. Влад, виж какво е това? Уоу, купченца. Тук е много бъгъл. Да, тук може и ти да се прецакаш. Не е хубаво да се седи там. Да. Ето го педото. Под нас е. Да, да, да. Ето го и другото педо. Паднах! Айде. Аз паднах. Скивай ступа, скивай ступа бързо. Не те вижда. Така. А, тебе те гони. Олеле. Измъкнах се. Проблемът е, че не знам на къде ходя и това ще го направя ли? Така. Бре, този как ме хвана? Добре. Гониш и друг. Уууу! Тук за първи път идвам. Еха. Пахпур. Всъщност това може да се окаже капан. Ето така, знаеш какво? Гледай ти оттам, аз ще гледам оттука. Еди, бягай, бягай! Чакай! Подминаме. Къде е педото? А, той някъде избяга. Зад нас е. Добре, да го прескочим като за финал. Уху! Ей! Не! Прескочи го много добре. Браво, крадец. GG. А, Васел, аз сега да ти покажа едно място. Я да видим къде ще ме заведеш. Хайде, влезде. Някъде зад блокчетата ли? Да, да, да. Вдясно. Не. Ето тук. А, така, точно. Ето тук. Ето тук застани. Ей, бягче. Я. Ама тук ако ме спипа, нали знаеш какво става? Няма да отиде там, ако ти не се виждаш. А къде ти се махни, че ти си вижда главата отгоре. Ама вие ме издавате! Някаква жена, която ви издава. Не, къде се не се виждам, а тази жена се вижда. Жена, разкарай се, жена! Изчакайте ме! Опа, аз съм мъничък. Взима да ухвани. Идва, бягай. Бягайте. А, я, дали можем да му се... Така? Аз го прескочих. О, как ще ме прецакаш? Те ни заобиколиха педотата. Леле, две педота! А, прегази ме! Ау! О, намерих един дебелак, този ще го следвам, за да умре и да се скрия в трупа му. Вау, аз този го следвам да си. Или ти да умреш. Аз не умирам. Педото е тука! Наобратно! Аз отивам насам. Аз мога ли да скоча през тази дупка? Не. Обитима. Той не ме вижда! Така. Мен ме видя, ама ме игнорна, аз отивам след него. Не, скочи. След него, ама. Васе, ти си. Не ми го води на тука, бе! Разкарай се! Е, за добре! Омага! Умля! Пред мене изчезна и не го виждах. Мога ли да се скрия в трупа на монстъра? Не. Всъщност мога! Крадецът ми даде 16 точки. Олеле. Ето го този дебели. Ау, обаче той е умрял точно на това място. Супер си. Ама, да, супер съм. Ето това е много добро място. Защото той трябва да клекне, аз ще имам време да реагирам и да се измъкна. Еми, гледай. Ето, да стана. Ей, дебелия, помощ! Помощ! Трябваше да завиеш. Не знам. Нагоре. Надявам се да се измъкна. Не, трябваше на тук. Така. Дължи нагоре по стъпалата, така. Добре, май го тролнах. Доста добре го тролна, да. Я да се върна в тунелчето. Зад тебе. Не, лоша идея. Бързо. Лоша идея. О! Добре, че съм малък! Продължай нагоре, не! Ааа, как бе? Как влезе толкова бързо? Чакай, моля ти влеза в гащите. Ройс. Добре, да, точно до там съм ти. Влезе ми нещо в окото. Ослепявам. Така, като се опитваш да погледнеш под плата на момичето. Ооо! Чакай, аз къде? Не! What? Помислих, че умрях. Много сте слаби на пах. Паднах в някаква черна дупка. Васе, вижда тебе. А, хелло, къде си? Качвай се. Къде сега? Насам. Ей, педото е тука! Спокойно, друг няма да стигне. Така, мъртъв е. Да бе. Елате от тук, бус. Давайте надолу да слизаме, давайте. Давайте да се махаме, напротив, ние тръгнахме на другата страна. Стой. Кръц. Къде сте, бе? Не, паднах, фелнах. Аз идвам с тебе, кръц. И аз идвам, къде си? На червения къде? Или лавия тунел. Ей, тук има тунелче, уоу! Аз съм над тебе. Къде сте? Педото! Рип. Помощ! Бързо!
дигни се! Yes! Така, този асансьор е много як. Педо, педо, педо. Ето го, аз го видях педото. Гони мене. Добре, аз гоня него. Той падна. Чакай. Насам. Майм се измъкнах. Оу. Добре, здравей, педи! Не! Разкарай се от тука! Помощ! Тръгна след мен. Оле-ле, чакайте да скъся малко и така. Ще скоча. Все още ли си зад мен? Никаква идея, но няма да спирам да бягам. Така. Този джъмп не трябва... От кой бягаш? Ело. Леле! Чакай! Мушкай се от тука, скачай! Така. Къде съм? Не, аз не го! Асансьор, моля да се потекли! Йес! Бързо! Не, паднах! Отново, бързо в дупката! Едното перо е в дупката, стой! Къде? Оле! Така! Помнято, гони мене! Аз измъкнах! Не! Вай! Знам, че го донесам до тебе. Не! Нагоре, нямам стамина! Човек! Нагоре! Не! Чао ни! Йес! Абе! Ай! Остана, как доджа? Къде е педото? Няма го, не за тебе. 8! Аз едното педо го... Йес! Разкарах на крадета и го убиха. Ще спечела! Може ли аз да съм педо? Не, никога. Аз съм педо, моля. Аз съм педо, така. Аз ще съм педо. Аз ще съм педо. Аз съм! Ей, сега хубаво ще ви лагне. Ела тука. Йес! Няма да ме намериш. Така... Ето я първата жертва. Аз бягам. Идвам и за другите. Това момиче се прави на много интересно. Оле-ле, умря. Тази се е качила тук. Оле-ле, убих някой без да искам. Това много го обичам. Ела така, ела. Васе. Да. Искаш ли да си рискуваш цялата игра само за да ме убиеш мене? Защото съм на такова място, където трябва да си убил всички, за да... Добре, сладурче, къде си? Охо, ето, насам виждам хора. Проблема е, че не знам как да се кача. Как мога да се кача на това, лад? Някакви дяволски работи се случват. Здравей, приятелю! Ти ще умреш. Така. Ей, този приятел сега ще умре. Окей. Това беше изи. Тук горе има някакъв. Васе, виж кулата в дясно от тебе. Така. Високата. Здравей, приятелю! Къде отиваш? Ела. Няма да си измъкнеш, ей! Васе, виждеш тая кула? Чакай! Добре, умря! Таня! Аз съм си в безопасност. Виж, аз съм принцеса. Стой! Иии, как се разминах с този! Приятел, нали знаеш, че няма да се откажа от тебе? Ще те преследвам. Идвам. О, той падна. Прекрасно. Добре, мъртъв е. Късмет с намирането ми. Ти гадна пантера малка. Ще умреш. 15 секунди. Падай, бе. Къде отиде? Къде отиде, бе? Изгубих го. Изгубих. Не. Добре, измъкнахте се. Добре, на мен ми е много чудно. Ето как се качили. Това се отваря. Ай, аз не знаех. Какво искаш от мен? Добре, хайде ще си правим подигравки с педото. Педо. Кадет слез. Оле-ле. Този бяга, но скоро ще умре май. Охо, ние много му се насъбрахме, ще го пребием. Лагер. Добре, аз го прескочих. Този съндък може ли да бъде отворен? Да. Затвори ме вътре. Може, не! Затвори мен вътре! Не! Виж го. Добре, той да влиза. Затвори го, бе. Чакай. Как се затваря? Стой.
Е! Бързо, затворете ме! Отваряй го, че идва перото. А, така. Дали... Не! Стига го, отваря бе, кредит. Мога, стига го, троли. Виж го! Абе, и защо мене? Монстра, и защо не умря. Скучи моя? Добре, отвори се съндък, бързо! Какво му обидам твое името? Бързо! Затвори се, бе! Айде, бе, затвори се! Така! Аз се затворих сам! Абе, я излизай, бе! Ми е това, ако умени... Ох! Сетир... Изкарам я къла! 3, 2, 1... GG! Хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по едно коментарче и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!